този път в ролята на майстор-готвач влиза госпожа Десислава Тихолова, която е изключителен голям професионалист в областта на етнографията. Тя идва от Регионалният исторически музей в Русе. Не случайно е тук, тъй като знаете, вчера тя представи изложбата, една уникална изложба "Павтите, вселена от знаци", която предизвика изключителен интерес. Искам да я обявя и в момента. Всеки ден от 10 до 19 часа музеят е отворен, без почивка работим през лятото. Можете да дойдете и да я разгледате. Освен големи познания в света на етнологията, Деси има и кулинарни заложби. Сега тя ще ни представи едно ястие, традиционно от русенския регион. Наименованието самата тя ще ни съобщи каква е рецептата, откъде я знае и какви са тайните на кулинарното изкуство според нея. Ще научим от самата нея. Здравейте! Тайните на кулинарното изкуство са много, защото храната, храненето, кухнята в различните модели е също така част от традиционната култура. При това е една изключително значима, изключително важна част от традиционната култура, която се определя от множество фактори и затова в различните краища на България е изключително различна, тъй като знаете, че ние на тази малка територия имаме едно огромно количество диалектни групи, региони, по-малки, по-големи, понякога те съседни села се различават. Особено характерно е това за нашия регион. Аз съм родена в Русе, израснах в Русе, за малко само учих в Велико Търново и след това се върнах в Русе. Иначе като участник и ръководител на теренни етнолски проучвания съм обходила цяла България.